Здравейте, вие сте с още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни събеседник днес е Асен Василев, съпредседател на партия Продължаваме промяната и биш вицепремиер и министър на финансите. Здравейте. Здравейте. Днес регистрирахте Продължаваме промяната за участие в изборите. С кого и с каква амбиция тръгвате? Регистрирахме се заедно с мандатоносителите от предишните избори. Като самата партия Продължаваме промяната ще се дорегистрира, тъй като още чакаме да мине периода за обжаване на съда от вписването. Така че очакваме в следващите 7 дни да добавим и самата партия Продължаваме промяната като част от коалицията. С каква амбиция тръгвате? За първо място. За първо място. Само, че виждаме от българската политика в последните случаи, че то не е достатъчно и не гарантира, че властта отива при този, който печели изборите. Ами, всъщност това, което виждаме е, че заедно с партньорите, с които бяхме в коалиция, и Демократична България, и Българската социалистическа партия, шансовете да се вземат 121 места и да се формира правителство са доста големи и зависят основно от това дали хората ще излязат да гласуват. Така е. Обсъдихте ли вече предложението на Демократична България да се видите заедно в коалиция преди изборите или още си чакате онова, как беше, дълбочинното социологическо проучване? Да, социологията излезе към края на деня. Какво показва? Имаме разговори с Демократична България. Предполагам, че до ден-два ще излезем с общо становище. Какво показва тази социология? В общи линии показва, че нещата са на кантар. Дали ще се явим заедно или по-отделно, няма особено движение в гласоподавателите. Дали наистина обаче е така? Какво имам предвид? На предишните избори мнозина от техните, някои, хайде да не определям количество, от техните съмишленици гласуваха за вас. В този смисъл, дали няма да се превърнем в донор, ваш донор, на тези избори, ако не се явите заедно? Или да се получи други ефект на разсейване на гласовете? Ами и двете, как да кажа, възможности бяха тествани. Реално резултата, дали се явяваме заедно или по-отделно, поне за момента изглежда еднакъв. Еднакъв? Да. Тоест, ако ви попитам за личното ви мнение, според вас, чия полза би било общо явяване за вас или за Демократична България, какво казвате? Ние не се борим за най-много гласове за Продължаваме промяната. Ние се борим за това да може да се формира коалиция стабилна с над 121 депутата в следващия парламент. От тази гледна точка с Продължаваме промяната очакваме, че ще бъдем дали в предизборна, дали в следизборна коалиция, но в коалиция. Няма значение дали един депутат е при тях или е при нас. Само, че вие ви чух тези дни да коментирате тяхното предложение, като казвате, че ви имате идеологически различия с Демократична България. Определихте Продължаваме промяната в центъра, а тях в дясно. Но някак остава големия въпрос у публиката. Тези идеологически различия нямаше ли ги, докато те ви подкрепяха във властта? Имаше ги. И ако погледнете в властта, в икономическата и финансовата политика, за който ресор аз отговарях, знаете, че от страна на БСП имаше искане в тяхната предизборна кампания за прогресивен данък, т.е. за увеличение на данъците. А от страна на Демократична България и на Продължаваме промяната имаше желание да се запази плоския данък. Плоския данък се запази. От страна на Демократична България нямаше широка социална програма, докато при нас и при БСП имаше широка социална програма, така че всъщност се направи една доста широка социална програма и увеличение на пенсиите, и данъчни облекчения за млади семейства, безплатни детски градини, безплатни учебници до 12-ти клас. Знаете, за тази социална програма се говори, но тя 15 години не се случваше, сега се случи. Тоест, ние взехме от дясното, как да кажа, плоския данък, а от лявото социалната програма и балансирахме тези различия от двете страни в центъра. И ако погледнете нашата програма, тя изглежда точно по този начин. Всъщност да се използват допълнителните средства, които влизат в хазната за една по-широка социална програма, която се и случи. Да, и в този смисъл се чудя доколко
това обяснение за идеологически различия всъщност наистина е реалното, за да вземете решение дали или не с Демократична България. Защото същото важи и за въпрос за БСП. Вие сам казахте, че сте имали много допирни точки с БСП. Включително тук да добавим и факта, че вашите съмишленици, една голяма част от тях гласуваха за левия президент, за издигнати от БСП Румен Радев. Точно така. Къде тук е идеологията във всичко това? Пък вие казахте и плосък данък, да не забравяме при коя партия беше внесен. Да, и прият лява партия. Да, това, което искам да кажа, че ако гледаме, нали, ляво-дясно, ние сме в центъра. Да не се пипат данъчните ставки, да си остане плоския данък, а в същото време да се инвестира в една доста широка социална програма, което в социалната част съвпада с БСП, в данъчната част съвпада с Демократична България. Много често от българската политика става ясно, че предизборните сметки са едни, а след изборите виждаме нещо съвсем различно. Означава ли, че ако се запази подобна конфигурация, каквито са към момента социологическите проучвания, тъй като ние не знаем наистина има още време до самите избори, ако се запази обаче тази разстановка на политическите сили, че можем отново да ви видим в тази конфигурация след изборите, ако властта дойде във вас или мандата се завърти така, че дойде при вас? Отново с БСП, отново с Демократична България? Ние със сигурност работихме добре и с двете формации. Нямаме проблем да работим с тях и в бъдеще. Сега, тук обаче остават големите различия. Например, чухме Корнелия Нинова тези дни отново да говори за това, за газа, коренно различна политика и представа имате. И да не изборявам, публиката знае различите ви. Как ще ги преодолеете? С разговори. Най-важното нещо... Ма те изглеждат непреодолими, господин Василев. Ами не са. И миналия път се видя, че не са. И в управлението се видя, че не са. Видях, че трите партии заедно представихме една управленска програма, когато трябваше да върви първия мандат след това, третия мандат в стария парламент, по която бяха постигнати съгласие и то по всички щекотливи теми в тази управленска програма. Най-важното нещо, което всъщност обединява толкова разнородни партии, ако погледнете, е, че има две неща фундаментални, по които и двете партии сме съгласни. И трите всъщност са съгласни. Първото е, че не трябва да се променя геополитическата ориентация на страната. Никой не иска да преживеем втори преход, още 30 години, още една Жан Виденова зима и така нататък. Нито една от тези партии това не го иска. Второто нещо, по което има фундаментално съгласие, че България трябва да се управлява по нов начин. Да се махне рекета върху бизнеса, да се спрат всички тези поръчки за нагласени фирми, парите да отиват при хората, които наистина плащат данъците, новите евросредства, които се договориха, плана възстановяване, новите европрограми да стигнат до всички фирми, наистина да си построим инфраструктурата. Тези средства ще дойдат ли? Те да. не бяха приети този пакет закони, за който се каза, че е много важен, за да дойдат тези средства в България. Пакета закони е за второто плащане. За първото плащане всичко е направено, така че няма проблеми там. Но това, което искам да кажа, всички тези евросредства, които идват от сега до 2027 година, трябва да стигнат при хората и си оправим инфраструктурата. Ако погледнете една Хърватия какво направи с техните евросредства в периода, който сега приключва, и как изглеждат техните магистрали, мостове, фирми и така нататък. И какво се случи в България, просто няма място за сравнение. Така е, но понеже Корнелия Нинова последните часа беше безкрайно конкретна, те казват, искаме нов мораториум върху цената на газа, водата и парното, какви незабавни преговори с Газпром. Ако това наистина е условието за тяхното участие, няма ли да бъдете изправени отново пред същата дилема, както и сега? С кого бихте управлявали? Ами това, което се видя в разговорите и с Демократична България и с БСП е, че когато се поставят нещата на прагматична основа, какво е най-добре за българската икономика, какво е най-добре за българските граждани и как това може да се случи, всъщност се стига до едни решения, които са доста добри. Ние минахме през серия от тежки кризи. Знаете, бяхме атакувани за мораториума върху цените на електроенергията, да, което беше едно от първите неща, което миналото Народно събрание направи. Беше едни черни сценарии, че ще фалира ще индустрията, пък че след това, ще се върне тръгне като цената нагоре. Да. Виждаме, че една година по-късно, цената на електроенергията за бита е същата. Цената на електричеството за бита е същата като миналия юли. Цената на електроенергията за бизнеса първоначално
стана през много широка мащабна схема за компенсации. Сега е фиксирана на 250 лева на мегаватт час до края на годината и това може да продължи и няма да фалира електроенергетиката. Виждаме, че това, което се случи следствие на войната с голямата инфлация, то е свързано директно с Европа. Това не е само в България, не е само и в Европейския съюз. В една съседна Турция инфлацията е 80%. Не 8, а 80%. И това, което правителството направи, беше да помогне на най-уязвимите групи, така че те да имат повече пари. Няма как да спрем цените. Цените, честно да ви кажа, независимо кой е на власт. Бойко Борисов, ако беше на власт, така, мислите ли, че така, ще... Нали, чувате, да, чувам, вашите опоненти чувам не мислят. Какво така казва. Те сочат грешките че... и вие... критикуват да, конкретно. Един бърз въпрос към вас. Мислите ли, че ако господин Борисов беше на власт, инфлацията щеше да е по-ниска? А вие какво казвате? Не. Тъй като голямата част от инфлацията е привнесена от енергоисточници, които ние внасяме, и от Европейския съюз, тъй като там се определя паричната политика. Ние сме вързани през борда с еврото. Но това, което е различно, е, че това правителство даде един голям социален пакет, така че най-уязвимите групи, пенсионери, млади семейства. Спомнете си какви скандали бяха покрай вдигането на минималната работна заплата. Така че хората тези по-високи цени малко по-спокойно да могат да ги понесат. Да, да е тогава обаче, защо всички говорят за тази инфлация, за растящите цени, за задъхващите се доходи, за скъпи горива, за газовата криза, бизнесът не е доволен. А пък служебния кабинет, включително и президентът, говорят за заварен хаос и за кризи, които трябва да бъдат спешно решени. Ами, това е един много добър въпрос. Всички говорят за всички тези неща. Реално, ако погледнем фактите, знаете, ето, примерно, случая с Неохим. Господин Борисов отиде в Неохим Димитровград, каза, оле мале, тук заради високата цена на газа предприятието ще фалира, 60 работника се уволняват. Да, днес имаше опровержение. Така, и какво се оказа? Неохим е на 75 милиона лева печалба за първите 6 месеца, която е 4 пъти по-голяма от миналогодишната. Всяко лято си правят планов ремонт и няма освободени 60 работника. Тоест, не е вярно. Ама, не е вярно нашето... Кое е лъжа? Лъжа са това високите са неохим, цени. Не, това лъжа за неохим са, е че лъжа. Най-вероятно, може би, ще имаме не само студена зима заради липсата на газ за дългосрочни договори и, или ако има такава, ще са на по-високи цени. Лъжа е, че доходите ни не могат да настигнат инфлацията. Кое е лъжа от всичко? Давам ви пример. Кое е лъжа от тези неща, които казахте? Лъжа е, че ще имаме студена зима. Няма ли да имам? Има ли дългосрочни договори, освен този с азерския газ, който е колко беше? За 1 милиард, нали така? Той е за 1 милиард. Така, има ли други сключени дългосрочни договори? Има оферта, която служебното правителство трябва да приеме за още 1 милиард кубика. Това са тези танкери, или за точно които те сега така не могат да намерят слот, обаче, има как слотове, и къде да ги разтоварят? Като гърците казаха, гръцкият външен министър каза, че се удвоява капацитета на Ревитуса, на гръцкият терминал, и има достатъчно място и слотове да се разтоварят тези танкери. Това са 2 милиарда. Цялото потребление на всички топлофикации в страната, плюс всички битови клиенти на газ, е 1,5 милиарда. Тоест, ние имаме в момента възможност да си осигурим 2 милиарда при 1,5 милиарда консумация. И няма да имаме нито студена зима. Цената на този газ идва по-ефтино от борсата. Цената на азерския газ е драматично по-ефтина. Така че тук е въпрос да се свърши работата, а не да се плашат хората. Както ние си я вършихме, когато Газпром ни спряха договора едностранно. Това, което ние направихме, ние от тогава до сега всеки ден си пращаме заявка, както е по договор. Те всеки ден не ни дават газ. Пратихме 2 пъти плащане. Плащането отива до Газпром банк в Москва и от Москва ни го връщат. Така че това, което направихме, въпреки това, да се намери достатъчно газ, нямаше нито ограничения, нито прекъсвания за бизнеса. Господин Василев, кога да вярваме на думите ви? Когато преди време казахте, че можем без руски газ завинаги? Можем. Или сега, когато ви чухме тези дни да казвате, защо не с Газпром? Това, че можем без руски газ, е вярно. От тук нататък, когато можем без руски газ и сме осигурили алтернативите, както сме направили, нищо не пречи, ако Газпром дадат, започнат да се изпълняват договора, като за начало, дадат твърда оферта и по-ниска цена, пак да ги включим в микса. Но не трябва да разчитаме и да сме зависими на Газпром. Няма как, защото когато си зависим от един доставчик,
той може да добре, те изнудва. Е, добре, ама не сме ли сега в същата ситуация? Не от азерския газ, като замениш един с друг, това диверсификация ли е? С азерския газ е една трета. Не е 80 или 90% от потреблението. Другата една трета е с танкери. Третата една трета може да дойде, ако искате от Газпром, ако дадат оферта и гарантират доставка, въпреки че не си изпълняват договора в момента, така че не виждам как стане. Ако искате, може да дойде от най-разнообразни източници, които могат да дойдат по южен газов коридор. Ама пак руски газ ли ще дойде? Защото в това не, ви обвинява, че газов... всъщност сте купували не. Руски газ, който през посредници идва 30% на по-висока цена. Може да цена. Дойде газ от Туркменистан, може да дойде газ долу от... полетата, които са с Египет и с Израел свързани. Така че няма проблеми да дойде газ и руски, и неруски. Но това, което е най-важното, е да имаме набор от доставчици, за да не може един доставчик ги да ни... Имаме ги. И няма как ги имаме. Нали чуваме какво казват и настоящия министър на енергетиката? Какво чуваме казва? Какво казват? Няма. Нямаме азерски газ. Нямаме оферта за още 1 милиард кубика от танки. Те са склонни следващата седмица отново да влязат в разговори с Газпром. Как го коментирате това? Това, което аз бих искал, ако бяхме на тяхно място, е Газпром да започне да изпълнява текущия договор. Отговорете, моля, купува ли? Може ли да ви питам нещо? Вие ме питате, ама не е моята работа аз да ви, да ви отговоря. Ама все пак трябва да... Имате договор с доставчик. Доставчика не се изпълнява договора. Първият разговор с този доставчик е той да се изпълни договора, преди да говорите за втори договор с този доставчик. Добре, да ви попитам така, защото това е аргумент, който чуваме от вашите опоненти. Германия не получава ли в момента руски газ? Германия има договор с Газпром Експорт. Какво се случи? Получава за 20%. Получават 20% от договорените количества. И вашите опоненти казват, че всъщност, как да кажа, да се изразя метафорично, заровили сте кладенеца преди да пием вода от другия. Ами по наше време нито имаше прекъсване на газоподаването и цените на газа останаха такива, каквито бяха тези, които Газпром подаваше. Моля да ми отговорите само на въпроса, защото това са критики директно и обвинения точно към вас. Така. Купували ли сте руски газ през посредници, който да излиза около 30% по-скъпо от ГЕРБ, включително показват и фактури за такива плащания? Не. Категоричен сте? Да. И руски газ вие не сте купували, и руски газ не влиза през посредници в България? Аз лично не знам за такова нещо. Идеологически или икономически са мотивите за това решение, което вие направихте? Изцяло икономически. Изцяло так икономически. Казвам, войната започна. Два месеца след войната и три дни, на 24 февруари започна войната. На 27 април Газпром едностранно спряха да изпълняват договора. Ние нито сме искали промяна на договора, нито сме спирали заявките по него, нито сме забавили плащания. Нищо. Това е когато един доставчик ти спре договора едностранно. Това, да не което се окаже трябва... само, че ще държим някакви неустойки след напротив, този договор. Те ще дължат неустойки, защото са спрели едностранно изпълнение на договора, а ние всеки ден, даже след като го нарушиха, си пращаме заявките, добре, за да може всеки ден те да ни дават количествата, за съжаление. И съответно, на края на договора, той като свърши на 31 декември, ще може да си подадем исковете за неустойки. Добре, за да завършим някакси тази тема за газа, тъй като има още някои неща, за които искам да говорим. Може ли да кажете, че с това си решение всъщност прекъснахте зависимостта от Русия след отказа да плащаме с рубли? С това решение се случиха няколко неща. Първо, решението, пак казах, беше на Газпром, а не на българското правителство. Да, това го казахте, да. Да. Но второто важно нещо е, че българското правителство работи и осигури възможност да имаме други доставчици. И гръцката връзка, втечнения газ, който започва да влиза. Всичко това са алтернативни доставчици. Така че да не зависим от само един доставчик, който да може да ни извива ръцете. Добре, понеже отворихме голямата тема за газа, тръгвайки от въпроса за наследството, което оставяте и за критиките, които се чуват от служебния кабинет към вас, ви моля за бърз коментар и на новината, която дойде от служебния министър на финансите, който каза, че в бюджет 2023 трябва или да се режат разходи, или да се вдигат данъци, защото се отваря една дупка от 6-6,5 милиарда.
Честно казвам, не знам точно как конструират бюджета, за да се отвори такава дупка. Средносрочната прогноза, която ние оставихме, такава дупка нямаше. Така че трябва да се види тези 6 милиарда за какво ще се харчат. Вие дойдохте на власт с намерението, как да кажа, да чегъртате ГЕРБ. Не. Това беше намерението на Има такъв народ. А вие нямахте такова намерение? Ние дойдохме на власт... Не сменяхте техни кадри? Ние дойдохме на власт намерението да направим така, че парите на българските граждани да стигат до тях, а не до 5, 7 или 10 други фирми. Това е основното намерение. От тук нататък, давам ви пример, в Министерство на финансите, ако погледнете, екипа в голямата си част е запазен. В много голямата си част има, може би, 5-6 смени от примерно 500 човека в Министерството. А тук идеята не е да махаш едни хора, да слагаш други хора. А вие не го ли правихте? Аз лично не. Погледнете предвид, в Министерство вие на финансите. Имам предвид вашата коалиция. Ами ние всъщност бяхме обвинявани за това, че не сме махнали кадри на ГЕРБ. А е трябвало. Точно защото ние разчитахме на това хората, които са професионалисти, свършат работата. Може би трябва да подходим с малко по-крути мерки и малко по-бързичко към смяната, но всъщност основното нещо, което се случи, е, че ние сменихме, по мое мнение, прекалено малко хора. Да, защото въпросът е сега с тези действия, които вие предприехте, макар че казвате, че не сте сменили достатъчно хора, сега не опитвате ли от собственото си лекарство? Сега сменят също ваши хора. Смениха шефа на митниците, на НАП включително смениха шефа, областните управители. Има ли реваншизъм от страна на служебния кабинет към вас? Не. Пак казах и това го коментирах и преди това. Всеки министър трябва да може на ключовите позиции да сложи екип, на който вярва. Това го направих аз, влизайки като министър. Следващия министър има правото да направи абсолютно същото нещо. А споделяте ли мнението на Корнелия Нинова, че президентът е част от групата, която ви свали? Не мога да коментирам ролята на президента, тъй като нямам данни. А какви са отношенията? Как ще ги определите? Абсолютно, особено към края на мандата, абсолютно институционални. Какъв е всъщност проблемът? Големият, главният проблем между Продължаваме промяната и президента Радев. Аз лично не мисля, че има проблем. Това, което ние имаме, и аз много остро го изразих, ако си спомнете, несъгласие, силни несъгласия по определени теми. Но там нататък тези несъгласия е нормално да ги има в една, как да кажа, нормална демократична държава и нормално да се обсъждат. Имате ли притеснение, че служебен кабинет, посочен от него, с когото все пак имате конфликт, ще провежда изборите? Не. Силно се надявам, че служебният кабинет ще проведе едни нормални избори. Миналата година два служебни кабинета направиха съвсем нормални избори. Не очаквам някакъв драматизъм този път. Добре. Не веднъж с Кирил Петков сте казвали, че сте склонни на следизборна коалиция с ГЕРБ, но без Бойко Борисов. Тези дни той каза, че Продължаваме промяната са симпатична за сдружаване. Не сме казвали такова. Не сте казвали, че има... Така ли? Да. Не сте казвали никога, че има честни хора в ГЕРБ, с които бихте работили? Казвали сме, че има честни хора в ГЕРБ, с които бихме работили, но... Никога не сме говорили за следизборна коалиция. Знаете възможно много добре, ли е? Възможно че ли? Отказахме категорично тази евроатлантическа коалиция, която се опитваха да пробутват, нали, на всички. Кой се опитвал да я пробутва? Кой се опитвал да я пробутва? От всякъде се говореше как това ще да спаси България и така нататък. Нали? Едва ли не да се хванем всичките с ГЕРБ под ръка и да забравим миналото. Това няма как да стане. Значи, въпреки тези честни хора в ГЕРБ, с които вие бихте работили, няма никакъв шанс между Продължаваме промяната и ГЕРБ след изборите за някакво съвместно сътрудничество, колаборация? Поне аз не виждам такъв шанс. С или без Бойко Борисов? Тези всичките честни хора, ако могат да вземат властта в ГЕРБ и наистина те да определят решенията, което по мое лично мнение клони към нула, няма как да стане. Добре, вървим към финала. Да се върнем отново към темата, с която започнахме, за изборите. Листите вече, редители ги? Готови ли са? Не или... сме започнали. А още не сте започнали, да. Защото по медиите вече се започна. Кой къде ще бъде водач? По медиите, знаете, и служебния кабинет го наредиха един месец преди въобще да е обявен. Половината беше грешен, така че по медиите всичко редят предварително. Да очакваме накрая ли изненади? Се оказва, че не. Изненади да очакваме ли? Или ще видим познатите лица, хората, с които работихте в кабинета като ваши министри, дори да не са от вашата партия, да, водачи на листи? Ние сме много доволни от екипа, който имахме и голямата си част, предполагам, трябва изпълнителния съвет на партията все пак да вземе това решение, но голямата си част ще бъдат листи много
подобни на това, което имахме на предишните избори. Спомняме си, че лидерската битка в София изведе Ицо Хазарта, Христо Петров, срещу Бойко Борисов и Корнелия Нинова. Отново ли ще заложите на същото? Или може би вие или някой друг ще се нагърби с това? Нека да се вземе решение за листите. В момента, в който се вземе, ще ви го съобщим. А Бойко Рашков? В момента, в който вземем решение за листите, ще ви го съобщим. Добре. Финал. Понеже към момента социологията ви отрежда второто място, все пак. А миналия път ни отреждаше четвъртото, ако си спомнете. Готови ли сте да сте опозиция обаче? Да. Ние сме тук, докато не свърши мача. Първия рунд мина. Първия рунд имахме някои победи, някои неща не се получиха както трябва, поотупаха ни малко, понаучихме се малко, но устояхме и останахме. Втория рунд предстои. И от всички зрители зависи, и от всички гласоподаватели. Реално, дали те ще гласуват, за да се върне онзи стар модел, който няколко фирми вземат целия ресурс на държавата, и когато даваме 2 милиарда за самолети, което все едно да вземеш по 1000 лева от всеки пенсионер и след това му подхвърляш 50 лева и казваш, това ми е социалната програма. Или, че ще има истинска социална програма и тези средства ще отидат при хората, така че въпреки инфлацията и високите цени, все пак да може доходите им да са малко по-добре. Добре, бихте ли подкрепили друга политическа сила в опит да състави кабинет? Зависи от политическата сила, зависи от програмата и целите на този кабинет, зависи от това, кой ще го оглави. Това е един такъв въпрос, който е, бихте ли написали, бихте ли си дали банковата карта и пина на непознат? И няма как да ви кажа да на такъв въпрос. Асен Василев, благодаря за този разговор. Ето как продължаваме. Москва, Киев и стратегиите на войната. Експертът по военна история Камен Невенкин. Следващият ни събеседник е Камен Невенкин. Той е военен писател и експерт по Втората световна война. Освен това подготвя седмичен обзор за сайта на БНТ за бойните тактики и технологиите на войната в Украйна. Здравейте! Здравейте! Ми да почнем от новината на деня. Трета експлозия в Крим. В различни медии четох, че Русия говори за саботаж. Не знам това дали ще се потвърди или не. Какви са стратегиите и всичко това за какво ви говори от двете страни? Значи, това ми говори, че Украйна ще продължи, понеже тя има изключително ограничени в момента ресурси, тя ще продължи да ги използва с максимална ефективност. И съответно тя ще продължи да не разкрива начина, по който са нанасени тези удари, защото такава информация, просто си я кажем, това си една. Ако почнат да разкриват детайли, това за тях ще си е просто една фукня, от което те нямат нужда. Затова те икономично, точно ще продължават да работят по този начин. Ще държат в шах опонента си. А ако трябва да говорим общо към момента, кое ви прави впечатление в стратегията, в тактическите действия и на едната и на другата страна? Ами, че те са в едно крайно изтощено състояние и двете страни, като Украина все пак я поддържат отвънка и това дава някаква надежда, но те не получават това, на което са се надявали, на което доскоро така толкова одушевено говориха. Като причините, там само може да спекулираме какви са. Една от причините, разбира се, това е, че света не работи за Украина. Нали? Той просто си отделя от своите военни ресурси. А другата причина е, че в крайна сметка решението какво да се изпрати в Украина се взима резултат е един много сложен процес на напасване, както при зъбните колела, между много икономически, политически лобита. И толкова много неща ние не знаем, просто може да гадаеме в момента. Но благодарение все пак на тази помощ Украина продължава да съществува. При Русия просто се вижда едно тотално изтощение. Те в момента действат просто по инерция. Нали? Всичко, което го правят, сякаш е предсказуемо и просто и човек, който не се интересува много, може да им предугади следващия ход.
Според някои наблюдатели на военните действия, те каза, че тактиката на Съединените щати на НАТО именно такава да се изтощи руската армия чрез тази финансова помощ, която се дава за Украйна. Значи дава резултат, така ли? Да, тя дава резултат, но не резултата, който са се надявали украинци. Нали? Това трябва да знаем, че това, което искат и виждат щатите и Запада е едно. Това, което искат и украинците, разбира се, искат всичко да се случи много по-бързо и да приключи много по-бързо. Но иначе тя, разбира се, че дава резултат. Ние го виждаме и той не е само на бойното поле. Той е икономически, най-вече психологически, защото аз поддържам редовни контакти с хора, живеещи в Русия. Нали? И те просто са като затворено животно в клетка там. Те са, нали, независимо кой на какви политически... Имате предвид санкциите, които Запада да, наложи. Точно, точно така. Включително аз говоря с един човек, който каза, че ако пенсията му, а това е бил високо поставен офицер, пенсията му в момента е такава, че той няма да може да изкара две седмици, ако жена му не работи. Само, че виждаме и обратния ефект, който като бумеранг санкциите се връщат към същия този Запад, който ги налага. Виждаме ги включително и по самите себе си. Ами, и темите, значи, дори, които говорихме предишния събеседник. Да, доколко ефективни са всъщност санкциите? Големият въпрос. Абсолютно са ефективни според мен, защото аз като бивш спортист занимавал съм с над 10 години с джудо доста активно. Там има една задушаваща техника, която в общи линии води до победа на противника, като този връх, който се прилага, той първоначално не усеща какво му се случва и това в процеса на схватката започва да губи, нали, буквално съзнание. Просто този процес в Русия ще трае, няма да трае седмица или две или месец. Той в следващите месеци и години ще се усеща много осезаемо. Така че, искам да ви върна пак във въпроса. Що се отнася до Запада? В крайна сметка това е цената, която ние плащаме, за да живеем в този цивилизационен модел, който ние сме избрали, защото реално Украйна в момента води нашата битка. Нали? Тя е на фронтовата линия за всички нас в много отношения. Преди няколко седмици видяхме как Володимир Зеленски каза, че Украйна ще си върне територии и то визираше някакъв конкретен срок до края на месец септември. Това реалистично ли е? Вече не. Значи той го е казал включително с оглед на някакви обещания, които е получил на високо ниво. А освен това, като ръководител на държава във война, ние от него не може да очакваме някаква песимистична риторика. АЕЦ Запорожие и това, което става в района на централата. Щит или шантаж? Кой за какво го използва? Значи, от гледна точка на руснаците, това най-вече, как да ви кажа, икономически грабеж. Нали? Ние чуваме как те постепенно това нещо ще го включат към електропреносната система там на Русия и региона, като това те не го правят за пръв път. Имаме го и при предишни войни подобна политика. А другото е, това е много удобна политическа новина, нали, при всички положения да се обвинява другата страна как ги обстрелва. Те се обвиняват взаимно. Значи имайте предвид, че оръжията, които се използват в региона, могат да дадат отклонение до 600 метра. Минимум. Нали, вие си представяте, ако се цели нещо отстрани на електроцентралата, че винаги може да улучи. Точно това е цялата опасност, че не става просто, че някой нарочно стреля по електроцентралата, а просто, че технологиите са такива, че винаги може с някакво отклонение тя да бъде улучена. И затова наистина това е много опасно и трябва много да се внимава. Трябва ли да изключим този елемент на, как да кажа, на шантаж, на... Не трябва да изключваме нищо. В първия си коментар, който беше публикуван на вашия сайт през уикенда, аз там споменах, че това е война, за която на практика ние все още не знаем почти абсолютно нищо. За предишните конфликти... Защо? Как така да не знаем? Ние съдиме само на база на някаква медийна информация, която не винаги е точна.
Това означава ли, че е много трудно да се предвидят действията и на едната, и на другата страна от тук нататък? Значи, ходовете им, виждаме какво става. Говори се включително за... Нали, сега се коментира много битката за Херсон, после се говори за Одеса, Николаев. Евентуално, дали това пък няма да реши и да предреши изхода? Значи, в момента, понеже аз казах, че двете страни са много изтощени, те не разполагат с големи сили, битката ще е пълзяща. Тоест, ще гледаме, което е това и до момента за месеци напред. Километър напред, километър назад. Ние може да в някаква напред във времето може да кажем кой какво ще цели да постигне, но няма да има ресурсите да го направи за момента. Поне така, че за близко бъдеще аз не предвиждам нещо по-различно от това. Единственото, което евентуално трябва да бъдем много внимателни, това е постепенно затихване на интензивността на сраженията. Това какво би значило? А това означава, че двете страни се... Страната, която инициира това нещо, се прегрупира и трупа сили за нещо сериозно. Благодаря ви, Камен Ренкин. Благодаря. Да, така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18.